Здравейте, приятели! Днешният ден могат да определя като прекрасен. Причината е, че 40 минути от него ще отделим за Балкан Фолк. Време, в което ще се почувстваме различно. Ще излезем извън монотонното ежедневие. Ще има много песни, музика, танци, много усмивки и добри послания. В следващите минути останете заедно с нас, за да избягаме от сивото и да се окъпем заедно в красотата на народното творчество. Ето няколко музикални штрихи от днешната ни среща, извадки от нея. Затупали тъпаните пее фолклорен ансамбъл горнополска песен от село Овчарци, община Сапарева баня. Калина Радо, изпълнение на женски народен хор от село Игнатица, община Мездра. Веднага след тази песен очаквайте и Море кога ходех от репертуара на вокалната група от село Златна Панега, община Ябланица. Днес ще слушаме и една стана у селото. Песента е в изпълнение на смесен народен хор село Борислав, община Пордим. В рубриката «Откритие» ще слушаме фолклорна китка. Свири и пее Стефан Ламбов от Свиленград. Край море свирка свиреше. Песен на фолклорна група Роза, село Обручище, община Гълъбово. Днес в Балкан Фолк участие ще има и певческа група Златен Славей от село Руховци, община Елена, с песента «С нощи е Стоян замръкнал». Ще слушаме днес и «Искахаме» изпълняват певиците от село Калиманци, община Суворово. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец май». Видяхте какво предстои в днешното предаване. За негово начало избрахме, може би, едни от участниците, които са участвали най-много в Балкан Фолк. Това е ансамбъла «Горнополска песен» от село Овчарци, община Сапарева баня. И тук е момента да ви поканя от 7 до 17 май в Велико Търново, където се провежда 19-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Добре сте ни дошли! Да.
Разчитаме на вашата подкрепа. Ето ви тази година тук на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Колко години станаха? 11-та година сме при вас и много се радваме, че и тази година успяхме да дойдем. В Овчарци има традиции по отношение на фолклора. Как са, стоят нещата сега? Вървят ли? Върват нещата, добре са горе-доле, да кажем, в сравнение с някои други селища, благодарение на секретарката на читалището Радка, която все още е жизнена, която организира, нали, тези мероприятия. И така фолклора в Овчарци сметам, че е запазен. Изпълняват го и млади, и по-възрастни. Постигате тази приемственост и че освен, че постигате и я поддържате, се нови дечица водите. Може би успехите на Емануелка, която и Гергана Гергинова, които двете тръгнаха в началото, представяха се добре и другите дечица покрай тях изявиха желание, изявяват, продължават да идват нови и да се надяваме, че така ще продължи. Пожелавам ви го. Каква е възрастовата граница при вас? От колко до колко годишни? Ами от 7 до 75. Да са живи и здрави всички. Сърдечно ви благодаря, че отново дойдохте. И бъдете живи и здрави, пак да се виждаме. Благодарим ви и ние за хубавото посрещане, за добрите усмивки, които, с които ни посрещате, да сте живи и здрави, да се виждаме по-често и винаги да бъдем така, нали, ние сполучливо да представяме фолклора на Овчарци тук на сцената на Балкан Фолк, на Еврофолк и на всички мероприятия на Балкан Фолк. Следващото ми предложение е да чуем една песен на състава от село Игнатица, което се намира близо до Мездра. Ръководител на формацията е Станимир Петров. Пусто
след хората от Игнатица. Искам да ви напомня, че четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода ще се проведе от 4 до 8 юни. Тук е момента да чуем и видим още едно изпълнение от този музикален форум. Той е на състава от Златна Панега, а негов ръководител е Веско Ганчев. Следващите минути ще продължим с песента «Една е стана у селото». Изпълнението е на смесения народен хор от плевенското село Борислав с ръководител Йордан Димитров. Мама на корото, една знана, мама у селото.
В Балкан Фолк даваме шанс и изява и на младите таланти на България. С едно такова момче ще ви срещнем в следващите минути. Запознахме се с него на сцената на третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Стефан Ламбов се казва младият изпълнител, свири на акордеон и пее. Пожелаваме му много успехи в освояването на инструмента, както и успехи с песента. И радваме му се, слушаме го в следващите минути. Вчера си минах, малеле, през долно село Райково. През долно село Райково, през Чаршицка намакало. Тамо си стрешна, малеле, райковско бело момиче. Без тамо дадок, малеле, сочинки дама погледне. Триста му дадо, малеле, сустинки да ми продума. Нито ма сочи погледа, нито ми дума продума. Ай си ми рече, малеле, ворви си потем, юначе. Чие съм мома, главена, главена, спорстен менено. След изпълнението на Стефан Ламбов от Свиленград, сега ви предлагам да се върнем към извора. Ще го направим с изпълнение на група Роза, която е от село Обручище. Ръководител на формацията е Милена Николова. Край море свирка свиреше, край море по край стан поле. Там са събират, набират се млади моми. В следващите минути ще слушаме певческа група Златен Славей от еленското село Руховци. Тук е моментът да подчертаем много важно, че в този състав, като музикант,
на тамбура свири най-възрастният участник в историята на Балкан Фолк на Старопланинския събор. Това е 95-годишният Стойчо Делипеев. Пожелаваме му много здраве. Веднага след изпълнението ще чуете и видите интервю с него. Колко години станахте? Станах на 95. На 7 април съм роден, 19-та година. А от кога се занимавате с фолклор? Занимавам се от второ отделение. Играхме дай бе бате, дай бе малко. Малко да си посвиря. Пък аз казвам да я дам, че да я вземеш, бате ти разбира. Тази тамбура на колко години, на която свириш сега? Тази тамбура от 34-та година до сега. Какво е фолклора за тебе? Как го чувстваш? Фолклора, читалището е втория ми дом на мен. И фолклора. Помагал ли ти е фолклора през годините? Ами помагал ми, защото аз се чувствам някак си освободен от кахари, от едно друго, от тъй нататък, от неприятности. И като направя развлечение, ми олеква. Така ли се стига до 95 години? Вече, аз съм тъй стигнал, а пък другите как са, не ги знам. В следващите минути ще слушаме женската фолклорна група от село Калиманци. То се намира в община Суворово. Изпълнителите имаха изява на сцената на амфитеатъра в Несебър по време на Европейския шампионат по фолклор. Thank you.
Е, приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през този месец, петия на 2015 година. Много са хубави и четирите песни, но вие трябва да изберете само една от тях. Припомнете си кои са. Втората песен, която ще слушаме в днешното предаване, е «Стойне, стойне». Изпълнението е на състава от село Врабево. Той се казва Елица. Чуйте изпълнителите и им се порадвайте. Надпяването през месец май се включват и представителите на народен хор Станко Панайотов от Свиленград. Изпълнението им е на песента «Събрали са се събрали». Слушайте ги, радвайте им се и гласувайте и за тях, и за всички останали състави. Събрали са се. Thank you.
Дамската вокална група от село Одърне ще слушаме с песента «Отишла е малка мума». Това е четвъртото предложение в класацията ни за петия месец на 2015-та. Сега идва още по-трудното да гласувате за тази песен, която ви харесва най-много. След като имате вече своя избор, то може да дадете своя вот за любимото си изпълнение. Направете го на телефон 062 62 34 64. Другият вариант, като ни пишете на адрес град Велико Търново. Пощенският код на старата столица е 5004. Пощенската кутия е 27. Пишете само още за Балкан Фолк. Третият вариант е да ни пишете в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път, по същото време.